Годишните присвещи за 2016 година. Спорът фонтана Сява само на едно место. И той е реновиране на фонтана на улица Филип II Македонски. Дали знаете, господин директор, дека вие като отговорно лице в явното предприятие сте можете да зачитувате програмата за работа, каква са ОСУ. По тази програма за ваша работа вие нямате налог за слушение на белата фонтана. Исто, защото няма налог за работа нито явното предприятие комуналец, нито явното предприятие ОСУ. За сите измени, като отлагување на тази програма, просто да трябва да се яви собствено. Значи вие сте го направили това надвор от вашите законски областувања, кои ще ги дава общото. И това отдевеќе го потвърди. И благодаря ви за тази вашия, за да знаем по-нататък дека всеки ще имате работено изминатата година и годините по-нататък се правени въз основа на налози, кои ще заедят некое друго.